Supervision на живо от Ню Йорк. Това беше знак за нашите оператори. Те са най-стреснати от всичко. Сега аз искам да проверя дали написахме новината, понеже Сашо го няма в момента, става дума за господин Братанов, да проверим с какво ще го мъчим, какво ще чете. Той в момента е на Балкана. На Катя Динева го дадохте. Къде е общинския бръмбър да прочетеме с какво ще тровим един заместник кмет? Нещо липсва. Тя ме е потеглила към Байконур, да знаете. Слушам. Тя го приписва сега. Аз си мисля, че тя трябваше да отлети за Байконур, защото ние днес отразяваме чрез новия си сателит всички събития. Ако искате аз да бъда Сашо Братанов ли? Ако искате аз мога да бъда. И вие може да ги прочетете, аз не се съмнявам, то е лесно това. Но информацията е написана така, че той на живо трябва да коментира с отговор. А ще ни позволите ли да ви гримираме с телевизионен грим тогава? Аз не се смущавам, както Светлозар. Така ли стана? Ами значи ще дочакаме момента, в който трябва да се прочитат новините. Това ще стане след още малко известно време. Ето, че има някой, който не се смущава и има преднена в това отношение. Така, веднага питам госпожа Хаджигеоргиева. Как се чувства в компанията на толкова много знаменити мъже и в компанията на толкова много любими телевизионни герои? Струва ми се, че ние сме ваши телевизионни герои. Великолепно. Дано по-често е така. Знаете ли, много хора мечтаят да си ощипят телевизионните герои, така да си ги докоснат. Тук преди малко целуваха Люси, натискаха го, искаха му разни автографи и други неща. Вие някога щипала ли сте си, примерно, и докосвала ли сте се така любимия телевизионен герой? Здрависвали сме се. Вие сте сред тези, които и за хубаво, и за лошо търсите съдействието на нашата телевизия. Сега аз искам да ви попитам, защо, например, другите медии не са тези, които са толкова търсени от районната здравноосигурителна каса? Дали това е заради това, че досега не сме ви гримирали, защото след като ви гримирахме, може да не искате вече да давате интервюта? Да, признайте, не се пазете, аз червилото го оставих на масата, спокойно. Значи с риск да ме скарате с другите медии, вие сте една обективна телевизия и заради това я търся. Но след грима може и да се замисля. Кой е най-неудобният въпрос, който са ви задавали по нашата телевизия? Вие съвсем ме изненадахте. Мисля, че няма много неудобни въпроси във вашата телевизия, с изключение на неудобното действие да ме гримират публично. А питаха ли ви, например, за великолепната кола, която има районната каса в Ямбол? Ето ви един неудобен въпрос. Той не е неудобен въпрос. Ford Focus не е великолепна кола, тя е една, бих казал, мечта за народна кола. Но мечта все пак, все още. Супервижен всеки час, телевизия за нас, филми, музика и спорт, и за всеки е комфорт. От тестете с новините ти изтегли най-добрите. Супервижен всеки час, телевизия за вас. Има ли готови, които ще пеят? Не ви чувам. Аз ще ви бъда бек вокал, не се притеснявайте. Добре дошъл, господин Цветков, радвам се да ви видя.
Вашата община гледа най-редовно нашата телевизия, то благодарение на Карнобатлии, които ни позволиха на 51-ви канал в дециметровия обхват да излъчваме, за да достигнем и до община Тунджа. Но ние малко така като троянски кон използваме с един куршум няколко заека. Веднага бързам да ви попитам, знаете ли, че маса колежки журналистки, не само от нашата телевизия, но и от другите медии, са луднали заради вашия мустак и казват, че вие сте най-симпатичният мъж, който някога са срещали? И колкото да звучи невероятно, зная и се радвам, че е така. Хубав мустак. И който някога се докосва до него, иска да повтори. Аплодисменти за тези смели откровения. Така, сега тук подозирам, че се мъдри нещо като стачка, нещо като синдикално недоволство, защото тук сред нас виждам лидерът на един от конфедеративните съвети в Ямболски регион, госпожа Вълкана Янкова, тази, която обикновено вдига стачките. Да ви попитам, да не би да сте дошли да ме сваляте като водещ или нещо такова? Не случайно съм тук, честит празник. По покана съм тук на Магдалена Георгиева, не знаех иначе и се очудвам защо синдикатите не присъстват на вашите празници. Единствената медия, позволявам си да го кажа, няма да вдигаме стачки. Значи ще остана на длъжност водещ, нали? Да се успокоя все пак. Явно и вкъщи се гледа Супервижън и то редовно. Пожелавам ви много зрители, пожелавам ви да сте все така обективни и изразявам мнението и на нашето ръководство на Централата, че казват единствената медия, в която ние се познахме, че говорим това, което чухме. Благодаря ви, че сте. Благодаря ви за хубавите думи. Само за момент аз ще си напусна ролята на водещ, на домакин и ще оставя друг колега, който е наш гост, поне за миг да се почувства един вид телевизионен водещ. И ако Станко Станков досега е писал вестник, надали някога, например, е водил телевизионно интервю. Сега е момента да опиташ какво е да си телевизионен репортер и да внимаваш с камерите, защото на мен вече ме се накараха, че ги закривам с гръб и не могат да ни гледат, така че и зрителите да те виждат и събеседниците да отговарят. Заповядай. Признавам си, не съм водил радио или телевизионно предаване, но винаги съм разбирал колко е трудно на тези, които вършат тази работа. И встъпвайки в това си задължение, искам да задам един въпрос на доктор Кривошиев. В вестник Ямбол има една рубрика "Говори се". Напоследък се говори, че доктор Кривошиев на публично място в тесен кръг е признал, че негова любима журналистка е Светла Янева от вестник "Делник". Това предизвика бурната ревност на моите колежки Кети Котева и Гергана Методиева и затова те разшириха тази тема, като откриха, че преди няколко дни той е поканил Светла Янева на личен разговор, за да му обясни защо тя толкова много го обича. Искам да запитам доктор Кривошиев, стигнаха ли до някакво обяснение на какво се дължи тази взаимна любов? Господин Станков, аз бях много впечатлен от това, че Светла Янева знае колко гладко съм избръснат и подробности от мъжкия ми туалет. И я поканих по-скоро за това да попитам как е успяла да разбере колко гладко съм избръснат, но тя не издаде тайната. Тя не желаеше да сподели с мен, каза, че се вижда. Любов необяснима. Необяснима, да. Преди малко, когато забелязах госпожица Качулева да флиртува с кмета на Карнобат, исках по някакъв начин да се доближа до нея и да й кажа, че ревнувам, но тя изглежда усети това нещо. Аз ти предлагам, значи ето, че микрофона искам само да ти напомня по-близко до устата ме помолиха. Значи ето, тя е за теб. Отиди и го прошипни на ухо, но с микрофоната и ние да чуеме нещо. Хайде. Аз преди малко казах, че за първи път ми се случва и следователно много неща. Мария, винаги си ми казала, че ме обичаш. Защо публично ме загърби и така всеотдайно се предостави на нашия гост? Разбира се, основната причина е защото ти си ми всеки ден под ръка и мога всеки ден да ти го казвам, а господин Атанасов много рядко се появява при нас и бих искала да му направя един комплимент, добро впечатление.
А и има и друга причина, Станко. Както знаеш, едно женско сърце е като трамвай. Приема много хора. Отговорът ми утеши. Това беше отговор на една бивша оперетна артистка. Там знаете как стават нещата. Сега... Извинявай. Държа да разсея това съмнение. То не е комплимент за мен в никакъв случай. За трети път някой от вас повтаря: аз не съм била никога оперетна актриса. Аз пишах онова, което оперетните актриси изпълняваха. Не е така. По-точно искаше да стане оперетна артистка, да не можа. Аз смятам, че е достатъчно. Добре се справи. Само един съвет от мен. Дръж микрофона близко до устата и не го изпускай. Сега е момента, след като журналистите и то вестникарите показаха как се води телевизионно интервю, да помоля доктор Кривошиев да демонстрира как се прави преглед на журналист. Признавам си, че мислех да му нося от онея чукчета днес, където невролозите ползват по коляното, но се притеснявах, че като ви ударим по коляното няма да ви трепне крака, кметове и журналисти, да има един лекар. Все пак на някой може да му прилушее. Да видим сега как ще направите един преглед. При това на една колежка, която, както разбирам, вече и завижда. Защото се задявала ту с кмета на Карнобат, ту с директора на вестник Ямбол, а сега ще кажа, че се задява и с вас. И се преглежда от директора на здравната каса. Ами, елементарният преглед се прави, като се палпира пулса, за да се види сърдечната честота, дали се ускорява, когато се докосва от мъжка ръка, например. Значи виждам, че се ускорява, пулса се ускорява. Значи, второто нещо, което може да се направи, е аускултацията на сърдечната дейност. Аускултация, това е един термин, прислушване на сърцето. Едно време обаче, значи, когато е нямало стетоскопи, слушалки, старите лекари се слушали сухо. И аз ще опитам сухо. За съжаление, моята се ускори. Аплодисменти. Използвам случая аз да благодаря още веднъж и на госпожа Хаджи Георгиева, и на господин Цветков, и на доктор Кривошиев, и на господин Атанасов от Карнобат, и на всички тези, които по един или друг начин са били обект на внимание в нашите телевизионни новини, които са били един вид гости в домовете на многото телевизионни зрители, които са били, може би, най-желаният и най-неканеният едновременно гост. Желая ви преди всичко много здраве, много успехи и все по-често да заделят оценното си време и за нас, телевизионните журналисти. Съдът се пука, господа съдебни заседатели. Обръщаш пуките, така, хващаш тази ръка. И да не опъвам пръста. Не опъваш пръста, но конете все пак трябва да не е много опънат. Браво, ти направо ни разби тази сутрин. Стига да е, добре. 2-0 за Живко Андреев. Ами астрономия, бе душа! Ами астрономия, бе душа, и аз това разправям тази сутрин на екрана. Аз също смятам, че един мъж, освен външно излъчване, трябва да има и вътрешна красота. Да, слушам ви. Ако може, много малко стих да сърдените. Много малко? Секс. Секс? Да. Имате нужда от секс? Да. Пролет, лято, есен, зима, с будилник всяка сутрин. Настроение ще има всеки делник. Всеки делник в 8 сутринта, само по Супервижън телевизията. А сега, използвайки емоцията на настроението, защото ние си говорихме, че кмета на Ямбол обичал да гледа филмите, новините, други обичали нашите авторски предавания. Сега не само, че ще се насоча към Мери Качулева, но и към някои от нашите гости, използвайки ето този рефрен, когато един зрител рано сутринта позвани и помоли да пускаме повече любовни неща на екрана. Или казано едно към едно, помоли да пускаме повече секс. Ако може, много малко стих да сърдените. Много малко? Секс. Секс? Да. Имате нужда от секс? Да. Освен, че имат нужда от много секс, нашите зрители имат нужда и от много хумор. А сега да попитам аз. Какво се случи след като този зрител се обади и поиска да пускаме повече секс? Какво се случи от там нататък? Жоро, в тази телевизия трябва да си призная, че свърших всичко това, което не можах да свърша на сцената на музикалния театър. Дори танцувах и канкан.
А в момента, в който нашия зрител, аз по гласа познах кой е, и това няма значение всъщност името. Нека да не го персонализирам. След като затворих телефона, казах едно изречение. А то беше: всеки иска това, което му липсва. Аз ще помоля Веско, там има един файл, съм ти скътал в компютъра, да го заредиш, не бързай да го показваш, не бързай, успокой се, доктора си тръгна, няма кой да ти мери пулса. Успокои ли се? Той се усмихва много зле. Значи, тук ще видите Веско, който е монтажист, за тези, които не знаят, и всички водещи репортери и административни кадри и рекламни агенти минават през неговите плещи, колкото и древничък да е той. Всички искат в срок, по най-бързия начин, по най-качествения начин да им свърши работата. И след като тази сутрин имахме една задявка, че много съскаме в телевизията, вижте сега как аз образно си мисля, че изглежда Веско в един такъв момент в обкръжението на колегите журналисти. Моля, Веско, покажи се на екрана. Аплодисменти за Веско Цветанов и журналистите около неговия врат. Искам да попитам Веско, какво се промени в него за тези 4, 5, 6, 7 години, че той вече не е същото момче с различна коса, не е същото момче, което се смееше непрекъснато от екрана. И защо трябваше да го изобразиме с толкова много змии около врата в крайна сметка? Мога само да кажа, че онази поговорка за какъвто се събереш, такъв ставаш, просто разбираш ли. Прекалено сериозна е обстановката в телевизията, не съм аз виновен. За това помислете си вие, колегите, и да не ме рисувате после около змии, защото змиите сте самите вие, а пък аз съм човека около когото са ловити. Съжалявам наистина. Проблемите с енергоснабдяването обсъдиха кметове и кметски наместници в община Тунджа. В срещата участва управителят на електроразпределение в Ямбол и инженер Айде Басима. Веско, не ставам вече за нищо. Аре, духам барман. Тъпо е. Стига си се правил на невинна калинка, Веско. Съобщи агенция прес асоциация. Съобщи агенция прес асоциация. Няма да го казвам това. Между 65 и 40 за цялостното обзавеждане на дома и офиса. Да почвам. Живаче, на здраве. Ай, пусни го от начало, приятел. Музикалният канал на какво, например? Да. Вкусна занимавка за свободните мигове. И се изприщва езика от солта. Ето, навиваш така на пръстче и така, след това... Колко пъти? Колкото искаш. Абе не да този пръст, виж, ето тук. Ето, навиваш на този пръст. На този пръст. На този пръст, така. Навиваш, чакай сега малко да ти покажа. Навиваш и не опъвай така пръста, моля. Имам чувството, че си ме привързала с бинт, да ти кажа. Така, хващаш куката тука и виж сега. С тази кука бъркаш ето тук. Премяташ ето така и измъкваш ето така. След това натискаш полейка и бримката излиза. Ето, Жоро. Вкарваш тука куката, премяташ, изкарваш и не опъвай така пръста, ако обичаш. Така. Ето, разбра ли? Мите, когато стигнеш няма страшно, ще ти изплета това, което са те започнали, дано да няма дупки. Какъв е ваш? Супервижен ли? Моля? Супервижен ли? Да, супервижен е, кажете. Кой е? Моля, обадил се един ваш абонат. Да, кажете. Искам да направя една малка корекция, от който се става програмата там. Да, слушам ви. Ако може, много малко стих да сравнение с Много малко? Секс. Секс? Да. Имате нужда от секс? Да. Обезжателно, господине, виждам, че на вашата възраст това е особено необходимо. И аз ви обещавам особено за хората на третата възраст, още от тази вечер, след полунощ, да има много секс.
Първи канал. Не мога бе! Може ли те да ме размиваш, си помислят, гледай как за СДС-то се смеят. Наново. Ще го почна наново. То спринтер ще го убие. Ти наново. Отначало, защото не мога да го вържа. Не, такива неща не са ми присъщи. Такива, да се влюбвам и да разлюбвам и така. То беше отдавна. Какво правя сега? А нашите зрители, които винаги са най-възпитаните и най-съобразителните, винаги по средата на някой парче ще ни кажат добро утро. Ало? Да. Жори? Да, госпожо. Защо те ме забърка тая сутрин, бе? Аз съм Галилей, астроном е този човек, бе. Ама понеже и Галилей включих и тя стана една, астроном е бе душа. Астроном е бе душа и аз това разправям тая сутрин на екрана. Разправяш, ама ти спиш още. Като някой слаба ученичка ма издумка се една двойка ми писа. Да ти я пише ли? Не. Ела ти оператора, ще пиша двойка в страни сега в бележника. Цъкъм. Не искаш да ти пиша? Не. Ма той си е астроном човека, де така. Понеже за Галилео каза и аз тогава ти казах. Да кажеш на Емануела, че ще й пише единица за подсказване. Не. Мануела я няма в момента. В момента я няма Мануелка, не? Добре. Сега, разбрахме се, нали? Няма проблеми, разбрахме се. Да, толкова много държа на цеста. Бе, ясно, аз самата се забърках и аз както... Не бе, виж какво, аз знам, че ти знаеш. Обаче има такива моменти, в които човек е чел. Клъцнахме те и ти не можа да си го кажеш, да не видиш какви хора сме. Не. Аз трябва да си кажа урока до края. Добър вечер. Как те обичам, без теб не мога, в радост тревога. Ушите ми горят, направо горят. Екстра капсулна катарактна екстрактна имплантация на вътреочните лещи. Боже мили Господи. Супервижън на живо от Ню Йорк. Ушите ми горят, направо горят. Как те обичам. Хайде заедно. Как? Не започва. Как беше? Слънчице мое. Аз не знам, давай. Я подскажи. Слънчице мое, как те обичам, без теб не мога. Защо не ме попита кое беше слънчицето, на което пее? И накрая беше уаа! Това забрави да изпееш, аз си знаех, че така ще направиш. Трябва да ми бъдеш благодарна, че не съм поканил синоптиците от Безмер. Най-редовно като взимам синоптичната прогноза, ти им пееш песни. И обикновено времето ще бъде слънчево, ще бъде не знам си какво. Да, ето, виждаш ли отзаде тези млади хора как се радват? Бяхме оплашили, понеже последния път преди да ме се скараш да не пея на синоптиците в Безмер, беше, че ги оплаших с луди жаби. Когато при нас е весело, Веско обикновено в апаратната, особено по време на новини, кляка под масата и се крие там. Обаче току се показва над масата, почва да се хили, пак кляка под масата. Така че да знаете за какво примерно аз съм мятал там на екран. Да те попитам още веднъж. Сега още ли ми твърдиш, че нямаш издънки? Това е нагласена работа, дело на монтажиста на главния редактор.
Ледът се пука, господа съдебни заседатели. Стига не. Не знам, вие вече. Първо аз ще набия тебе. Второ ще набия Веско. И трето ще го запишете от начало. Четвърто си напишу ударенията, както ти ги казах. Остап Бендер. В крайна сметка телевизията се прави не само сериозно и отговорно, но и с много хумор. Ние умеем да се забавляваме. Да видим сега дали вие ще се умеете да се забавлявате с нас. Прекъсваме за музика, само че ние тук ще танцуваме, аз ви го обещах, докато очакваме заместник-кмета на община Ямбол Александър Братанов да пристигне тук с горещите новини на нашата телевизия, докато чакаме Катя Динева, която напусна временно българският Бръмбъргейт и Ямболгейт да отлети до Байконур, откъдето ще се включва, да изчакаме и разни други колеги, които ще се включват от различни точки на земното кълбо, благодарение на сателита, който изстреляхме тази сутрин, за да разберем какво е положението след това. Вие видяхте, Ню Йорк вече не съществува, освен този в Ямбол. Ние ще се забавляваме и, както се казва в такива случаи, майстро музика! Добър вечер с сателитните новини на телевизия Супервижън. Гледате я в Ямбол, Сливен, Бургас, Стара Загора, Карнобат, Стралжа, община Тунджа, а от днес и в Ню Йорк. Водещата новина. Телевизия Супервижън навърши 4 години. Според добре осведомени източници, на тази възраст зъбките й вече са поникнали и на местоколики все по-често проявява хапливи симптоми. Директорът на Ямболската болница доктор Чорбаджийски съобщи, че през последната година рязко се е увеличил броят на пациентите, ухапани от телевизията. ХЕИ предупреждава, че ухапването не е заразно, а броят на пострадалите е недостатъчен, за да се обяви бедствено положение. 6 часа тази сутрин българско време от космодрума в Байконур бе изстреляна ракетата Съюз Т-2001, която извери в орбита около Земята спътника Супервижън САТ. При изстрелването над полигона се е появило НЛО, което тутък си изчезнало при старта на ракетата. Наземните радари на Байконур са засекли сигнал СОС, който според специалистите идвал от летяща чиния. От мястото на събитието предава Александър Братанов. Ами не може да кликна. Трябва да ме следи. Здравейте от Байконур. Преди 12 часа, както вече разбрахте, тук бе изстрелян първият спътник на телевизия Супервижън, който, както разбирате, отдавна вече се е на мястото, където трябваше да бъде, и това, разбира се, орбитата около Земята. След инцидента с НЛО-то, тук настъпи масова паника, но в крайна сметка старта не бе отложен. Това е първият спътник на телевизията. Скоро очаквайте и други, защото, както се казва в една реклама, историята продължава. Екипът на телевизията е решил за следващата годишнина на медията да изведе в орбити по един сателит около планетите на Слънчевата система. За новините на Супервижън САТ от Байконур, Катя Динева. След като най-големият телевизионен сателит бе поразен от метеорен дъжд и се взриви в открития космос. Популярните американски програми CNN, NBC, MTV и още 150 канала преустановиха своето излъчване. Спътникът на телевизия Супервижън се размина на косъм с катастрофата. От Ню Йорк, Съединени американски щати предават Катя Динева и Венцислав Добрев. Bogies are breaching the atmosphere from Finland down the North American seaboard.
Здравейте от центъра на Ню Йорк Сити, където цари масова истерия. Централната част на града е почти разрушена. Обезумели тълпи от хора хаотично се движат по задръстени с бетонни късове стъкла и разпиляна покъшена улица. Обявена е тревога първа степен. Спасителните екипи не достигат. Кметът на Ню Йорк се обърна с молба до Сената за помощ. А всеки момент очакваме да пристигнат екипи от чужбина. Ето над главите ни прилетя и самолет на Българския червен кръст. Да се надяваме, че е оборудван с необходимата медицинска техника. Пардон, те няма толкова пари. Остава надеждата в духовните лица, които гледат небесата и горещо се молят. Господи, спаси и помилуй. Боже, до нас припадна една възрастна жена. Бързо, насам, доктор! Звънете на доктор Кривошия, спешно да си приведат по банков път $1000 от сметката на здравната каса за медикаменти и консумативи. За телевизия Супервижън САД от Ню Йорк предават Ката Динева и Венцеслав Добрев. Изгодно предложение по повод 4-та годишнина на Супервижън направи директорът на здравната каса в Ямбол, доктор Светлозар Кривошиев. След като научил от утрения блок на телевизията, че екипът е гнездо на змии, той им предложил да сключат договори с касата и да се преквалифицират в джипита. Ярки светлини се появиха над Кръстова гора с нощи по време на вечерната служба. Обезумели бабички набожно се кръстят и твърдят, че светеща ръка чертаяла букви в небето. Наш екип поспешно замина в Родопите, за да изясни случая за вас, нашите зрители. Преминаването на спътника Супервижън САД над Кръстов връх е предизвикало необичайното явление, което подхранва въображението на около 5000 богомолци, събрали се в петъчната вечер. Поради особеното положение на летателното тяло спрямо Слънцето в небето се отразил знакът на телевизията. Това е и феноменът, за който се говори в последните 2 дни. Точно по това време се е излъчвало и предаването ни Божиите дела да разгласяме похвално и сателитният сигнал е уловен от телевизионните приемници в околността. Местните кабелни оператори оспорват авторските права на нашето предаване. Това бяха сателитните новини на Супервижън, представени от мен, Александър Братанов. Приятна вечер! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Сега семейство Николови използва този момент, за да разрежа тортата. Аплодисменти още веднъж за всички вас, които сте тук. Ще има по един сладък момент от нашата телевизия. Не по-малко сладък, отколкото са и нашите предавания, филми, новини и прочие неща. Шампанското. Внимание! Пазете се! Най-вече ваните пазете. Какво си мислиш в този момент? Колко сме щастливи, че сме заедно с вас, всички колеги, които направихме по-добрата телевизия. Шампанското е гръмнато.